Ще да правим transition, да. Здравейте, тук сме с Готика. Днес, Готика 47, не? и днес сега ще ви покажем Best of Metal Rek'Sai. Ето е металката. Вижте само. Нямаше други останали. Изключително рядка е. Има само 40 такива в Барселона. О, свети. Продава се, който иска в маркета да вземе. Като цяло е два пъти по-ефтино от нормалната цена. Как се така тук да мога да правя нова транзишън. Просто те го спираш. Спираш клипчето и почваш много. Продължаваме с Може дек трябва да спрем профайла. да гледаме. Къде ти слънчевото? Къде слънчоното е? Все тая ще останат за бакграунд. Къде сте кузове? Играем Rek'Sai. Я обясни за нещо за дека. Как сам си го измислил, че... Дека сам го измислих. Да. По подобие на копие на някакъв си, дето бил взел от Best of Rek'Sai, ама Legend Best of Rek'Sai, той е делен с двама. Дали бил галенец, дали е испанец, не се знае. Айде, показвай дека е. Ама да, играем и това боболечката. Това Китайска. на какъв език е, на китай? Ей това пич. Толкс. Бърни ги е. Екстра дека. 2 салвиджа. Бърни ги по другия начин. А, да. Това салвиджа. Светещи. Ето, якса. Нямаш пари за трейд. 2 бритъл стила. И светещи ли са? О, Всичко свети много ясно. всичко е алтарт. 2 форджа влизат там. 1 Divine Judgment, ако са паднем срещу Езрел или Лукс. 2 ашета, много са силни, срещу Джейската. И някой друг. Едно V. Третото естествено. Полетата играем в Forbidden Waste. Ето и. Толкова. Руните, те са по-важни. Играем една така жълта. Една така червена. Една така червена. Една така жълта. Една така жълта. Червена, червена, пак червена, пак червена, пак червена. Една жълта фуард и една рандом жълта. Тая... Защо всички са различни? Защото е яко да са различни. Да не си еднакъв. Да не си овца. И Може. отиваме към същинската част на тестето. Много е силно тестето. Ако знаеш как да го играеш. 3 кулдалик, много е яко. Слабите трябва да умират. Едно ласерате. Не знам, защото ма кефи. Яко е, да. 3 Falling Star, най-силната карта на дека. Не съм сигурен кога играеш. 3 Hidden Blade, О, много яки. чупачката. 3 клива, Даня каза, че се играе един Blood Fury, Blood Frenzy, как Blood Rush, как така. Да. Не се играе, много е труден за игране. Еми, Играем е. един китайски Longsword, който е на Венци. Лонгсвора да влиза. Колко е измислил Мешо? Срещу Кенен бил много Кой ти хубав. каза да играеш меча, е? Да, знам, някакъв Best of Draven, но май не е бил уверен. Мога гледате канала и да се абонирате за него. Там ще разберете всички тайни на тестетата на Rift Bounce. 3 Noxus Hopo, тук в Team Галата само червено играем, само Noxus Hopo, това не е мейн Да картата. можем да се набиваме на зеленото декри, колкото Да. се може повече. Абсолютно. И другата ни мейн карта на Team Галата, Кайс, всички я играем Кайса. Кайс, да. Да, Кай си, другия дек няк- беше с пояки кай си, или? Кое е? Не бе, не. Еми, Те имаше са един Да, друг тия са малко тъшак. дек профайл с пояки. Ето за сайд евент И кай. третата най-хубава карта на Team Да. Галата, 2 мека. Още червени карти. Като цяло тук само червено се играе в Team Галата. Различно от Миселиум, те там само зелено играят. И третото ви, то е Аше де. Аше е, Вита срещу Мастър е. Ние затова А сме това виза е, ще е за... за джейската. Абе, то ви... Ай се тая. Срещу и това бе. О, Много е силен. тоя. Това е много Я силен. кажи какво трябва му излезе като са полза да стане плева. Ами трябва да е 2 мана, ставаш на 6 лева веднага. И 4 мана, вече си на 11. И примерно да е едното да му е в команд зоната. Звучи феер. 3 дреджера, много са силни. На кой ход ги играеш? На всеки мога да ги играеш. Цяло. На опонентски ход? Даже ли, на бе? опонент. На реакшн. 3 инферни, да О. холдваш срещу мастери. Я кажи лъжата с свичерове. Аз не играя с Switchero. Ама ако играеш с Switchero,
в някой лилав червен дек, но то няма такива яки. Да. Може да играеш Инферна, да си обърнеш хайд на тия случаро и да направиш една слападжийска схема. Ама то и някакъв уроб ще трябва да го е изместил. Трябва да играеш Лилао. А то Лилао играй само бръснати, а той всички знаем, че бръснаря му е взел мозък с косата. 3 такива да лъжат. 4-та, буквално същата карта. Един такъв. Пак да лъжи. Що не е с подпис? Не, няма с подпис. Много добре. И най-силната карта на дека оставя за накрая. 3 титана. Кажи какво правим? Често казвам, не знам, печели играта. Ако не ти е в ръката на 3. Кажи как Бьорна. Орн Год, много лесно се би. Той холдва с 70 майт на Орн. Аз държа един титан. Влизам на едното поле. На 10 мана съм. Ревювам втори титан. Играя 2 титана. И някакси беше повече от 70 майт. Това ли е за дека? Това е дека, много е. Шаут някой? Спечелихме 6 рунда Riftbound при Regional. Я покажи стола. Покажи стола. И стола, ама стола се превърна на слив. Така, кеш. Това е. Ай, че ще ни банна, че промотваме кеш. Бе. И ползвайте кода за... За отстъпка. Кода за 30 безплатни врътки. Team Galat. Team Galat. Това в кое казино е? Всичките. Всички казина в Галата. Да. Ай, чао, табелка.